Това е новата Шкода Камик. Всъщност по света я наричат Камик, но в България сме сменили ударението по обективни причини. Без значение, това е автомобила, който много хора спрягат за компактен SUV на годината. Затова сме ние тук, за да проверим това твърдение. Ще гледаме практичност, удобство при шофиране и страхотния чешки дизайн. Разберете всичко за тази кола, като останете с нас до края, абонирайте се за канала Скамбанка, за да не пропуснете нито едно ново видео. А сега да започваме. Това ревю ще започнем отзад с топовете, за които много хора останаха с смесени чувства, но на мен много ми харесват. Разчупена, модерна форма, изглеждат много красиво с кристалите вътре. Всъщност тези стопове са същите като при Скала, чието ревю можете да видите, ако кликнете на банера, който излиза в момента горе вдясно. И така може би се означава, че колата е по-скоро към компактния сегмент. Като цяло задницата обаче е повдигната малко нагоре с интересни детайли отдолу по бронята. Естествено, големите емблеми на Шкода. Минавайки отстрани, отново виждаме динамичните линии на Скала. Единственото, което го издава, че е кросовър в случая, с тези прагове. Имаме и 17-инчови джанти, които изглеждат страхотно. За тях се доплаща около 900 лева, но много отварят колата наистина. И отпред вече е взел доста повече от чертите на кросоверите на марката с тези разделени фарове отпред. За разлика от Карок и Кодиак обаче, тук горната част е доста по-тясна, защото в нея са само LED дневните светлини и мигачите. Цяла решетка отдолу, както и познатата вече за цялата гама на Шкода горна решетка. Трябва да признаем, че дизайна е доста модерен, буквално е микс между компактните модели и SUV-тата от гамата на марката. Не е за всеки, със сигурност, но има характер, идея и стил, така че много добра оценка от мен. А сега да влизаме да видим как е вътре. Тук отново не са избягали от себе си. Семпъл, изчистен дизайн, който изглежда много добре. Има и качествени материали. Мека е пластмасата отгоре по таблото. Отдолу около въздухоотводите и джобовете на вратите пластмасата е малко по-твърда, признавам, но поне има възможност за качествени материали във високите нива на оборудване. Отгоре тук изглежда добре, защото, например, при брата по платформа на Камик, който е Volkswagen T-Cross, няма такава възможност. Там пластмасите винаги са си твърди и по-скоро бюджетни. В по-ниските нива на оборудване е и по-малък 6-инчов екран. Тук е 9,2 инчов с страхотни цветове, реагира добре тъчскрина. Нямам от какво да се оплача за него. Android Auto и Apple CarPlay. Да си ползвам Google Maps, така че оплаквания нямам. Отдолу два USB-C порта, както и поставка за мобилен телефон, която в някои нива на оборудване като опция може да бъде и безжично зарядно. Тук нямаме такова, но все пак удобно е като разстояние, удобно е за ползване. Тук видях нещо много странно отгоре. Климатроник системата, контролите на самия климатроник, при тях не присъства бутон или бутони за регулиране на силата на вентилатора, т.е. колко бързо да се върти той. Това, което трябва да направя, е да натисна бутона меню и след това от тъчскрина с докосване да регулирам силата на вентилатора. Изглежда ми се едно, измислили са дизайна, пуснали са поръчката, изработили са вече 1000 бройки и някой просто го е видял и му Друго нещо, което е странно за мен, е да имам ключ с ключ, ето такъв. А колата ми да се пали с бутон с безключово палене. Нали, ясно е защо са го направили, просто са спестили да нямат два вида ключове за колите, които се палят с бутони, тези, които си имат ключалка. Спестили са, но пък изглежда много странно. Както и да е, връщаме се на интериора. Волана се усеща доста приятно. Хубава кожа, пияно лак имаме, приятна пластмаса, бутоните са готини, така че наистина страхотен волан. Централната конзола също е изработена от малко по-твърди пластмаси. Имаме и старомодна ръчна, не от онези електрическите. Тук долу има и две поставки за чаши, една от които е оборудвана с гумени подложки, така че да можем да си отвиваме капачката на шишето, докато то стои стабилно, което е много удобно в движение.
Ако пък пиете от големи бутилки, има достатъчно място за такава в джобовете на вратите. Под подлакътника също има място, не е чак толкова много, но ще събере портфейли, ключове и други такива лични вещи. Жабката не е супер огромна също, но приличен размер. Има и още едно отделение за вещи отляво долу до волана. Понеже това е Шкода, винаги има нещо допълнително. В случая тук е отделение за вещи под седалката. Едно тайниче. Проблема на тези малки кросовери винаги е мястото отзад. Затова сега се прехвърлям да видя как е там. Това, което казах току-що, тук въобще не важи. Супер просторно е. Има много място да се опъна направо, да си опъна краката под предната седалка и пак имам около една педя място за коленете. Супер много място и за главата, както виждате. Настрани е широко, не ме натискат вратите, влиза светлина от тези големи прозорци. Така че е много приятно тук отзад. Имам и удобен подлакътник, който е от много качествени материали, изработен заедно с седалките. Това, което пропуснах изобщо да кажа отпред, е за седалките. Много удобни, от много качествени материали изработени и красиви. И същото важи и за задните седалки. Изводи от климатроник системата имаме. Други готини допълнения, като тази закачалка за дрехи тук на гредата. Нещо, което не съм виждал също в други коли, мисля, са тези малки джобчета на предните седалки, в които може да си сложим още нещо мъничко, така че като цяло интериора пак прилича на такъв на хетчбек, но е много просторно, много практично и изработено супер. И остана да видим само багажника. Багажникът е с обем от 400 литра, което е сходно за почти всички коли в този сегмент, но от друга страна съм сигурен, че нищо не ви говори, затова съм си взел рулетката. И ще проверим, че дължината, която имаме, е 70 см, на ширина е точно 1 метър и височината до прага на кората е 40 см, което са си може би два големи куфара и един по-малък или сак, нещо подобно. Добра големина. Има и практични добавки, разбира се, кукички отстрани и много готината лампичка в багажника, която се сваля и става на фенерче. В по-високите нива на оборудване има и автоматична електрическа врата, а тук имаме това, което няма да казвам на какво ми прилича, но все пак е достатъчно удобно. Няколко пъти споменах приликите с хетчбека скала и сигурно вече се чудите каква е разликата. Първо, камик е с 4 см по-висок, т.е. това би го направило по-проходим, но пък няма възможност за задвижване на 4-те колела изобщо в модела, което значи, че освен да изкачим някой по-висок бордюр, друго не означава тая проходимост, но пък и това е полезно понякога. Има промени все пак и по окачването, по-стегнато е, по-здраво е, но това го прави и малко по-твърдо. Особено по дупките и по другите неравности по родните пътища, честно казано, си се усеща твърдо. Не е чак некомфортно, но определено не е от онези плаващи SUV-та. Няма усещане за SUV, а по-скоро е такава бойна градска машинка. За двигателите имаме 1-литров TSI, който изглежда най-логичният избор за този клас, но пък ако пътувате извън градско, по-логичният избор е 1,5 литровия TSI или 1,6 литровия дизел. Интересното за модела, а и не само този модел на Шкода, е, че се предлага с фабрично монтирана газова или метанова уредба. Мощностите са между 90 и 150 коня за бензиновите агрегати и 115 конски сили при TDI-то. Цените на модела започват от 30 000 лева и стигат до 45 000. Естествено, колкото повече се заигравате с екстрите, толкова повече ще скача цифрата. Нашата кола струва малко под 38 000 лева, което за мен абсолютно си струва. Двигателя, който караме е 1-литровия TSI с 95 коня
и 5-степенна ръчна кутия. За града това е абсолютно достатъчно. Стигаме разход от около 7 литра на 100 км, което е перфектно. Да, ако пътуваме повече извън градско, тази 5-степенна ръчна ще дойде малко недостатъчна. Въпреки че в градски условия не съм усетил в нито един момент да ми липсва мощност, единствено трябва да се тръгва с малко повече газ. Да, но при нормално шофиране се държи доста добре. Освен че всички прибори са ни на удобно място при каране, имаме и 10,2 инчово дигитално табло, което изглежда супер готино. Има различни режими, можем да извеждаме най-различна информация за самото пътуване, за разход и километри и така нататък. И освен това управляваме и системите за сигурност от тук. Още една добавка, която прави Kamiq да изглежда доста по-модерен, заедно с адаптивния круиз контрол, с възможност за автоматично спиране, асистента за пътни ленти и всички други системи за сигурност, без които не може да съществува един автомобил от 2020 година. Иначе, освен че се усеща малко по-твърдо от гледна точка на управление, наистина нямам забележки. Волана е директен, точен, педалите също са добре настроени. По-твърдо е усещането от тях, но са по-отчетливи, добре са настроени. Така че една наистина послушна кола, приятна за ежедневно шофиране. Не е спортна, казах, че не ми липсва мощност, но определено не е спортна, няма да ви вдигне адреналина. Представям си по-скоро как возя децата на училище или хвърча по задачи из града. За нещо такова е тази кола със сигурност. Не е за силни усещания, а е по-скоро за вършене на работа, за ежедневно шофиране, за хора, които не толкова се наслаждават на самото каране, колкото им трябва. Така че за този клас и за цената, на която се предлага, стабилна кола, добре изглеждаща, практична, няма какво повече да искаме. В обобщение, Kamiq има много модерен, добър дизайн, изглежда страхотно. Отвътре е просторен, качествено изработен. Има абсолютно всичко необходимо за нормално ежедневно шофиране, плюс даже готини добавки. Ако това е автомобил, който ви трябва, определено няма да съжалявате. Без проблем 9 от 10 и то само заради малко по-твърдото возене, но пък е на много конкурентна цена. Надявам се, че видеото ви е било полезно или поне ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк и се абонирайте за канала Скамбанка, за да не пропуснете нито едно от следващите ни видеа. Можете да се абонирате и в Instagram, и в Facebook, където е официалният ни онлайн магазин, от който може да си купите нашите дрехи. Благодаря ви за времето и до скоро!